дошли на пресконференцията на Фондация 14 януари. Много ви благодаря за големия интерес. Честно казано, много съм приятно изненадан от интереса, който проявихте и се надявам ние да го оправдаеме. Знаете, Фондация 14 януари прави един проект в българското интернет пространство politika.net, в който ние записваме и проследяваме обещанията и твърденията на различни публични лица, главно политици. Фондацията, понеже този въпрос често ми го задавате, е кръстена така 14 януари на събитията, които се случиха 14 януари 2009 и 14 януари 2010 година. Това бяха протести през 2009 по-масови, свързани с свободата в България и с свободата на словото през 2010 година против подслушването. Този проект, за който ние ви разказваме, той беше подкрепен от тръста за гражданско общество в Централна и Източна Европа, за което ние винаги ще им бъдем благодарни. Той навърши вече една година и е време ние да се отчетем и да ви разкажем какво се е случило през тази една година. Първата ни пресконференция беше на 27 септември 2011 година. Тогава 2010, мерси. Тогава ние заявихме нашите намерения. От тогава мина доста време, ние научихме доста уроци и разбрахме някои неща за българския политически живот, които до сега не сме подозирали. Така. Междувременно ние обиколихме доста от висшите учебни заведения в България, направихме презентации, имаше голям интерес от студентите към нашия проект. И какво научихме? Значи, първото, което научихме, сега аз не искам това да се схваща като критика към точно към вас, нали, но тя е обща така критика към медиите, че голяма част от обещанията на политиците, които се правят в българското публично пространство, те се записват, т.е. дава им се публичност, но след това не е ясно какво се случва с тях. И ние все пак, за да си свършим работата, за да разберем какво се е случило с тези обещания, се наложи да направим няколко кампании с задаване на въпроси до българските министерства, въпроси, които се отнасят до по-шумни и по-така запомнящи се обещания, направени от български политически лица. Сега, понеже премиерът Борисов е човекът, който генерира голяма част от обещанията в българското политическо пространство, на него в нашия сайт е посветен цял раздел Бойкометър, вие сигурно всички сте го виждали, който се занимава специално с неговите неща. Сега, имахме две кампании, такива са зададени на въпроси, те бяха около нова година. Тогава забелязахме, че общо взето всяко министерство реагира по различен начин, когато му се задават въпроси. Най-интересно реагира Правосъдното министерство, което отказа да ни регистрира като фондация в обществена полза, да. И ние затова се наложи да заведеме дело срещу министерството, което спечелихме на първа инстанция. Но, за съжаление, правораздаването е малко бавно, така че още нямаме развитие за втора инстанция, но ние няма да се откажем. Други министерства отговаряха така чисто формално, като например Земеделското министерство. Някои от министерствата отговориха доста съвестно и ние очакахме това да се повтори при нашата заключителна кампания за задаване на въпроси и отговори, но тогава резултата пак беше различен.
всяко министерство, т.е. този път различни министерства по различен начин се отзоваха на нашите въпроси, което идва да покаже, че очевидно нещата опират може би до конкретния човек, който се занимава с тези въпроси и отговори в държавните институции, а не толкова до някаква корпоративна култура, личността на министъра, политическата обстановка или нещо такова. Сега ще дам думата на Асен, който ще ви запознае с заключителната кампания, която проведехме с въпроси и отговори, само секунда. Пак повтарям, тези кампании са свързани с това, че ние в медиите наблюдаваме обещанието, даден политик, нали, на него му се дава голяма публичност, а след това не се намира нито една медия или журналист, който да проследи какво се е случило или да зададе тези въпроси, които ние задаваме. Нашата идея беше просто тези въпроси и отговори да ги регистрираме, но се оказа, че въпроси, т.е. въпроси има, а отговори няма. Така че, Асен, заповядай. Добър ден и от мен на всички. Благодаря ви аз за това, че се отзовахте на нашата покана. Аз също съм изненадан от така очевидно високия интерес. Отдавам го на факта, че все пак се намърдваме в едно пространство, което става все по-популярно в днешно време, а именно нова фаза на политически живот в страната, свързана с местните и с президентските избори тази есен на 23 октомври. Нашия проект така има амбицията, както каза и Константин, да следи или да създаде поне условия да могат да бъдат проследявани новините в медиите. Тоест, вашата работа да има някакво продължение сред нас, адресатите на вашите усилия, нали, да отразите политическия живот в страната и действията на водещите и управляващите политици в момента. За съжаление, ще се съглася с него, че много трудно могат да бъдат намерени данни. Човек трябва да посвети специално време, това, което ние правим, нали, да рови в стенограмите на Министерски съвет, да чака да излиза стенограмите на Народното събрание, да следи тематично някои неща, свързани, нали, с отделните сфери на социалния, икономически и обществен живот в България, за да може да се набави информация за дадено обещание. Както каза Константин, ние направихме две основни големи кампании и също така в течение на тази година на проекта ние така поддържахме връзка с някои от министерствата по отношение на обещанията, които те дават, или по-скоро не министерствата, техните началници дават, включително и най-началника на всички началници в България, нали, премиера на Република България, господин генерал, лейтенант, доктор Бойко Борисов. Дано да не сбърках нещо. Сега, това, което правим обикновено е, че през известен период от време ние събираме най-открояващите се обещания, които те дават, формулираме ги в един списък и изпращаме на съответните министерства този списък. Повечето папки, съжалявам, не очаквах да дойдат повече от 10 на 15 души, не сме отпечатали достатъчно, вероятно не сме отпечатали достатъчно копия, но предполагам, че можете да вземете назаем един от друг. Който иска, ако не бърза, нали, с материала, мога да му изпратя по имейла всичките неща, които сме раздали в момента. Това, което правим, че задаваме стандартна форма въпроси до всички министерства и изчакваме тяхният отговор. За съжаление, мога да кажа, че тази втората фаза, в края на първата година на съществуването на нашия проект, като че ли интереса или желанието на политиците да отговорят на въпросите, малко е намаляло. Първият път получихме отговори от всички водещи министерства. Тази година получихме, да, втория път, в края на годишния период, получихме отговор от 4 министерства, като петият отговор е устен. Ще ви го предам и него. Въпросите, които сме задали, не виждам смисъл да ги чета пред вас. Аз съм ви ги дал в папките, които са пред вас. И те наистина обхващат, бих казал, по-значимите, по-важните, без, нали, да обиждам останалите министерства в България. Това, което е интересно и може да се каже, че общо взето тенденцията се запазва. Например, ако разгледаме отговорите на Земеделското министерство, нали, миналата година, в началото, нали, първата 2010, в края на 2010 година, новогодишната ни кампания, те отговориха също доста многословно, но в крайна сметка отговорът трябваше да го прочетем между редовете.
И отговорът обикновено е, нали, неблагоприятен за отговарящия. Също се случва и сега. На въпроса какво става с създаването на специална агенция за стандарт за вината в България, нали, ние получаваме и много обстоятелствен и пространствен отговор за това какви действия са предприяти за тази агенция или там този стандарт да бъде установен, като в края на отговора получаваме с едно изречение, един много интересен синтез, който гласи, че тепърва предстои да бъдат направени действия по създаване, фактическото създаване, нали, на тази структура, задаването на бюджет, задаването на стандарти и така нататък. Тоест, всичко, което до сега казват, по-нагоре казват в отговора, на практика е да, наистина ние работим много усилено и да създадем този стандарт за вината, но в крайна сметка предстои да свършим работата фактически и да създадем, нали, стандарта за вината. Нещо. Аз горе-долу така интерпретирам отговора и тим. Очудващо за мен този път е, че отговори финансовото министерство и отговори вътрешното министерство. При цялото ми уважение и желание да не бъда ироничен и саркастичен към ведомството на господин Цветанов, ще му припомня, че отговора, който той ни е дал, вероятно е много добър отговор за упражнение по риторика в някое предизборно студио, но в никакъв случай не е удовлетворителен отговор, когато граждани се интересуват от дейността на най-скъпото и може би най-масовото ведомство в България. Нали, с най-високия бюджет и вероятно с най-много служители. Въпросите, които зададохме на Министерството на вътрешните работи, вие също може да ги видите в своите списъци, които сме ви раздали. Това са конкретни неща, които вълнуват цялото общество в България. Например, обещанието, което премиера е дал, да бъдат проверени всички участници в скандалите с СРС и записите на премиера. Един от въпросите. Друг въпрос, който ние задаваме, е свързан с създаването на една на този етап функционираща само на ниво началници, без никаква оперативна функционалност структура, а именно Агенцията за борба с корупцията и така нататък, едно дълго име, БОРКОР. Питаме господин министър на вътрешните работи, дали какво се случва с тази агенция, как се усвояват тези 6-8 милиона бюджет, които бяха заделени, първоначално бяха предвидени, голяма сума пари, които трябваше да бъдат изхарчени. На този етап информацията в медиите, предполагам, ви знаете по-добре от мен, е, че само началниците работят на тази структура. Тоест, аз предполагам, че просто се подписват под едни заплати. Дали има сигнали, такива аз знам, че има подадени, дали наистина са разгледани тези случаи на корупция. Очаквахме отговор от Вътрешното министерство, не получихме такъв. По-скоро получихме много характерен, ще го видите в приложените копия от писмото, което получихме от тях. С две-три изречения отговорът, да, с две-три изречения отговорът е следния. Вашия въпрос е много хубав, но той предпоставя необходимостта, нали, ние едва ли не да даваме оценки. Може да, нека да ви го прочета. Той е кратък на практика. Само че ми дозеха организаторите. Сега. Не организаторите, а домакините взеха да направят някаква копия. Уважаеми господа, уважаеми господа, с ваше писмо, еди кое си, еди какво си, ни задавате следните въпроси, тези, които цитирах, и още два. Обещание на премиера през януари 2011 контрабандата с петрол да бъде преустановена и обещание на премиера елитните самбисти по-лесно да получават работа в охранителните служби. И още, нали, първите два, които ви прочетох. Отговорът е следния. С оглед на съдържанието на поставените въпроси, искането не може да бъде квалифицирано като заявление по закона за достъп до обществена информация, поради което спрямо него не може да бъде приложен редът за разглеждане на по СДОИ. Поради това не се налага прилагането на процедура по член 29 от СДОИ за уточняване на заявлението. Въпреки че въпросите са ясно формулирани, в тях не се съдържа искане за предоставяне на обществена информация, създадена, събирана и обработвана в МВР, така както определена по член 2, алинея 1, член 10 и член 11 от СДОИ. Търси се предпоставяне на становища, мнения или съображения, които да бъдат изготвени вследствие на отправеното искане от вас. Нещо повече, в точка 2 и 3 се иска предоставяне на оценка, становища и мнения или съображения, свързано с дейността на държавни органи извън МВР. Това отговаря вицепремиера. Не отговаря само министъра, не отговаря само шефа на щаба на ГЕРБ, а отговаря и вице-премиера, който би следвало да има информация по неща, които са в неговия ресор.
В заключение, искането не може да бъде квалифицирано като предложение или сигнал по смисъла на член 107 и следващия от административно-процесуалния кодекс АПК, поради което не може да бъде разгледано по реда на глава 8 от АПК. С оглед на горното, вашето искане е оставено без движение. Нали, предполагам, че всеки от вас, ако зададе на господин Цветанов подобен въпрос, нали, какво става с Боркор, какво става с контрабанда с петрол, контрабанда с цигари, нали, той вероятно има правото по силата на подобна логика, изложена в това писмо, да ви каже, вижте какво, колеги, вашето писмо нито е по АПК, нито е по СДОИ, нито е по това, нито е по онова, следователно ще го оставя без движение. Нали, ще бъде ли удовлетворителен за вас такъв отговор? За нас със сигурност не. Нататък, получихме по този начин отговори идентични от финансовото министерство, не идентични, всъщност финансовото министерство, очудващо този път, отговарят много обстоятелствено и бих казал доста тематично и много по темата, за разлика от първия път, когато ни игнорираха абсолютно на въпросите, които бяха не по-маловажни. И така стигаме до необходимата и предполагам за всички вас любима статистика. До този момент на нашия сайт сме въвели общо 400, нека го кажем грубо, обещания, като от тези 400 процента на изпълнените, които ние сме отбелязали като такива, т.е. в медиите, в публичното пространство, по един или друг начин фигурира информация за това, че това обещание е било изпълнено, е някъде около 10%. В тези 10% влизат изпълнени и частично изпълнени, т.е. такива, които обстоятелствата не предполагат или не позволяват да бъде изпълнено цялостно обещанието. Тези, които не са изпълнени, са 60%. Останалите 30% са тези, които са в процес на изпълнение или обещания, които са блокирани, с статус на блокирани при нас. Блокирани, например, са обещанията на министри, които вече не са в кабинета. Анна Мария Борисова, здравния министър, първия преди нея и всички, които така или иначе са сменили своята функция и позиция в правителството. Следователно не могат да бъдат нито отговорни, нито овластени да работят по изпълнение на своите обещания. Разбира се, ние сме се погрижили за това да проследяваме, както каза и комитета, да проследяваме обещанията на премиера. Той е шампион, своеобразен шампион по обещания. Общо на негово име се водят записани 184 обещания, като на този етап неизпълнени общо са 59%. Тоест, можем да кажем, че има едно съотношение, така едно равенство между неизпълнението на кабинета и неизпълнението на Борисов. С 1% мисля, че е пренебрежимо малка разликата. Обаче Борисов е малко по-продуктивен, малко по-успешен в изпълнението на своите обещания. Той е изпълнил 25% от обещанията си. Сред изпълнените обещания влиза, например, 2,5 милиона за ремонт на стадиона в Пловдив са отпуснати наскоро с решение на Министерски съвет. Здравната осигуровка сме учели като запазена на 8%, той беше обещал да не се повишава. Също така в началото на своя мандат стана дума, че болниците ще бъдат вече без делегиран бюджет. Това също в някаква степен го броим изпълнено. На времето, когато темата за Белене беше относително по-актуална, обеща да бъде подписан април или май месец беше това, да бъде подписан един 3-месечен мораториум за Белене. Това нещо се случи така или иначе. Така че общо взето в тази категория са неговите изпълнени обещания. Неизпълнените му обещания са 30% категорично неизпълнени, такива за които е минал и срока и условията те да бъдат изпълнени. Без движение са около 70-71%. И тук ще завърша тази част от нашия отчет с обещанията на кабинета и на премиера. Тук е място да спомена Министерство на регионалното развитие и благоустройството МРРБ на господин Росен Плевнелиев. Само да си видя записките. Министерството на МРРБ, Министерство на регионалното развитие, към тях сме задали 17 въпроса. Аз ще прочита 1-2, които са според нас най-знакови. Например, инвестиране на 35 милиона евро в регионалното развитие на регион Варна. Попитали сме министър Плевнелиев какво става с тези 35 милиона, работи ли се по тях. Друг интересен въпрос, това е въвеждане в експлоатация на нов скоростен 4-лентов път Варна-Шабла-Констанца. Обещание дадено от премиера, което според нас попада в категорията, по-скоро в правомощията на регионалното развитие. Проект за подобряване на пътната инфраструктура в Гоце-Делчевския регион, въвеждане в експлоатация на магистрала Струма до 2014 година. Питали сме какво е развитието по тези проекти.
обещание на премиера да бъде изградена естакада край Пловдив, обещание да бъде пусната автомагистрала Тракия в определен срок, също така няколко обещания, свързани с това да се асфалтират пътищата към някои от манастирите в България. Нали, тези въпроси сме ги задали към регионалния министър, на което с един месечен срок изчакахме, нали, учтиво, дадохме един месец срок, нали, да, какъвто е по закон, се предполага да ни отговорят. Не получихме писмен отговор. Бях принуден да звънна на регионалното министерство в отдел връзки с обществеността да попитам. Казаха, да, запознати сме с вашият отговор, с вашия въпрос, но за съжаление тези въпроси не засягат регионалното министерство. Така казаха. Насочиха ме към господин Дончев, към министерството, свързано с усвояването на еврофондовете, да го питам него за 35 милиона, нали, за Варна, за колектори на мръсни води край... Забравих в момента къде. Ни отправиха към госпожа Караджова, към Министерството на околната среда и водите. И те самите казаха, че тези въпроси тях не ги засягат. На мой въпрос по-нататъчен на Стойчев, дали това означава, че те няма да ни отговорят, те казаха, не, не, напротив, ще ви отговорим, но нашия отговор ще бъде в смисъл, цитирам дословно. Тези обещания, те нямат фактическа стойност, защото те са дадени от премиера просто така при някакви обстоятелства, когато е било необходимо да ги каже тези неща, но за тях няма никакви решения взети, цитирам ги, т.е. те нямат задължителен характер. И дори да засягат, нали, съответния министър и съответното ведомство, по-скоро, понеже премиера ги е казал, видите ли, така просто пред медиите, защото някой свещеник се оплакал, че черния път, нали, до манастира е много лош, той е казал, окей, няколко милиона осигурявам, нали, ще го асфалтираме на есен или на пролет, или когато и да било. Това не засяга регионалния министър, тъй като за тях няма конкретно взети решения. Това е отговора, който получихме от регионалното министерство. Мен лично ме, признавам си, подразни такова отношение на министъра и неговите подчинени. Второто нещо, което трябваше да кажа като отчет, беше свързано с нововъведенията в сайта. Ще започна отзад напред, най-старите неща, които въведохме. Графично изобразяване, това, което ни радва, е, че можем вече графично да... Когато кликнете на името на някой от политиците, ще видите една торта, разделена на парчета, извинявам се, на която да видите процентното съотношение на изпълнените обещания, на неговите становища, как са се променили, дали той е променил. Това е интересна скоба, отварям. Освен обещанията, ние проследяваме и становищата на политиците, но те като че ли са малко по-неинтересни и за публиката, и за медиите, но те са не по-маловажни. Аз винаги давам примера с това, ако един политик даде за пример, че никой не би се коалирал с друга политическа сила, например, но в последствие социолозите кажат обаче, ако те се съберат, нали, ще имат супер добър резултат и той по целесъобразност, кавички, играе заедно на изборите, да речем, това ние бихме го учели като едно 100% променено мнение. Следиме и такива мнения и на премиера, и на министрите на нашия сайт. Всеки може да ги види в раздела Ветропоказател. Обещанията са събрани в раздела Истинометър. Значи, първото нещо, което въведохме, беше интеграция с социалните мрежи. Това се случи преди няколко месеца, най-вече с Фейсбук, социалната мрежа, като най-популярна. Има възможност също така и за връзка с Twitter. Създали сме RSS хранилка специална, която може, ако някой от вас ползва такива неща или да речем на собствения си сайт, да интегрира всички новини, които всички нови записи на нашия сайт автоматично през RSS хранилката ще се визуализират на трета страна сайтове. Също така имаме една изключително подробна, сме въвели една изключително подробна търсачка, която позволява, мисля, че го споменах това нещо вече, ако не съм, ще го кажа сега, която позволява изключително подробно търсене по всякакви критерии в базата данни на сайта, свързани с обещанията и становищата. По дата, по име, по тема и по статус. На практика обхващаме пълния спектър на характеристики на всеки един запис, който е проследен на нашия сайт. И сега не на последно място, за нас най-важно към днешна дата, това са промените, които въведохме във връзка с предстоящите на 23 октомври избори. Сайтът, освен че е брандиран с лого, нали, с специфично лого Избори 2011, вече има нов раздел Избори 2011, в който раздел по-скоро ще бъдат визуализирани всички записи на обещания и становища на политиците, които те ще дадат сега по време на
кампанията за кметските избори и кампанията за президентските избори. Вече на ниво местни избори имаме няколко записа, свързани с обещания, които е дал господин Прошков като кандидат за кмет на София и господин Кадиев като кандидат за кмет на София. Ще продължим с напредъка на кампанията, с ускоряване на така, интензифициране на кампанията, ще продължим да записваме тези данни. За съжаление, огромният процент от тях, сами разбирате, заради логиката на нещата, ще останат блокирани без движение, защото не могат всички да станат кметове, ще стане един, но неговите обещания ще ги проследим. Или на президента обещанията, който спечели, ще проследим след това нивото на тяхното изпълнение. Това означава, че сме въвели и нова опция при вписване на обещания и становища, която позволява потребителя. Ще отворя една скоба. Към днешна дата, освен нас двамата, които активно допринасяме, имаме още около така дозина активни, които по-често или по-рядко, но регулярно допринасят и попълват информация на нашия сайт, коригират ни в лични имейли, ако нещо е въведено неточно, което нас ни радва, защото ние се стремим към това да има критичен към нас подход. Тоест, ако нещо запишем неточно, заради липса на професионализъм от наша страна, не можем да сме специалисти по всичко, намира се кой да ни коригира, или в икономическо отношение, или в без значение в каква сфера, нали? Намира се кой да ни коригира. Та когато някой потребител реши да въведе ново становище или ново обещание, нов запис, той има опцията да избере местни избори, президентски избори или и двете, нали? Като автоматично по този начин записа се асоциира с раздела избори 2011. Това са двете основни неща, които се случиха, които, нали, мога аз да отчета. И сега, вероятно, за да продължим с това, да зададете и вие някои въпроси, свързани с нашата дейност и с нещата, които проследяваме на нашия сайт, вероятно комитета може да каже и няколко думи за бъдещето на проекта от тук нататък. Благодаря. Аз искам да добавя нещо, което често се забравя, че в идеологията на нашия сайт е залегнало това, той да се поддържа от общност онлайн потребители, т.е. този сайт да не отразява само нашите възгледи на мен и на Асен, за това доколко дадени твърдения са валидни, доколко дадени обещания се спазват. Всеки може да се регистрира в сайта, всеки може да допринася, стига да спазва няколко прости правила, т.е. да задължително е да има цитат на изявлението или обещанието, което се прави от даден политик, и този цитат да е ясно първо от коя медия или въобще по какъв начин е попаднал в публичното пространство, и второ да се знае точно на коя дата и къде е направен, така че да може да се потвърди 100%, че такова изявление е имало. Така че всеки може да направи това. Ние ще призовеме граждани, т.е. хора, които са активни в интернет, различни неправителствени организации, които се вълнуват от определени каузи и проблеми, политически щабове, т.е. сега те ще бъдат много активни по край изборите. Ние очакваме те да въведат обещанията на своите кандидати, да следят другите кандидати как се справят с обещанията си. Естествено, този призив е обърнат и към вас, към медиите, да четете, да ни подсещате нещо, да добавяте. Въобще, ние се надяваме нашия проект да се превърне в един център, където можем да отсяваме важното от маловажното, така че да намалиме в крайна сметка лицемерието и да имаме представа от фактите, които се случват в политическия живот. Софтуера, който използваме, е MediaWiki. Това е софтуера, който се използва в Wikipedia, който е добре приспособен за работа с големи онлайн общности, така че технически всичко е на лице. Очакваме хората да дойдат, да помагат и да се интересуват. Друго нещо, което аз исках да добавя към думите на Асен за обещанията. Имаме още едно обещание, свързано с контрабандата, също много интересно. Премиера обеща през 2012 година, през февруари, в България да няма нито една контрабандна кутия цигари. Също смятаме да проследим какво се случва с това обещание, вътре, въпреки евентуалния отказ, нали, на МВР да коментира резултата. Какво искаш?
Също така, много сме радостни, че ние получихме подкрепа от Отворено общество, за да продължим проекта, така че проекта ще продължи поне до пролета. През това време, особено по време на изборите, ние ще бъдем доста активни, ще записваме, ще проследяваме и най-вече ние се надяваме всичките тези въпроси, които зададохме преди един месец и на които не получихме отговор, да разбереме какво се е случило с тях. Мен, например, ме вълнува много въпроса за ремонта на трите стадиона или за трите нови стадиона, които се строят в София и в Пловдив, мисля. Пловдив има 2 милиона вече отпуснати. Да. Добре, една испанска фирма, ако се сещате, направи презентация в София, показа едни страхотни макети на чисто нови и модерни стадиони и премиера заяви, че ще направи всичко възможно да подкрепи тази фирма, за да се реализират тези чудесни проекти. Така че мен лично много ме интересува какво ще се случи с тези стадиони, дали няма да се прескочат някакви конкурси, какви пари, кой ще финансира и така нататък. Очаквайте все пак тази информация да имаме следващия път, когато ще се видим. И момент само да погледна. Да. Така че, ако искаш да дадем думата за въпроси. Да. Това, което ние трябваше задължително да кажем, си го казахме сега. Да, думата е ваша за въпроси. Да. По-скоро уточнение. Гали Горанова, вестник сега. Тези 400 обещания за какъв период от време са дадени? Тоест, те не са само в рамките на годината, в която вие сте функционирали, нали? Да. Да. Аз си записах, докато той говореше, две неща важни по отношение на обещанията. Тенденциите. Нали, вашия въпрос е свързан с... Това е един много хубав въпрос. Той е свързан с тенденциите в изразните конструкции, които политиците употребяват. Ще дам за пример еврофондовете и ще дам за пример това обещание, което виждате, нали, на дисплея по-горе. Аз лично смятам, че освен така световно известните борсови индекси и Софийския, българския Софикс, нали, трябва да бъде въведен един нов борсов, един нов индекс по-скоро, който да се казва ШТУ, наклонена черта ББ. ШТУ ще е съкращение от ще усвоим, ББ, нали, е съкращение от Бойко Борисов. Този индекс ШТУ-ББ ще така даде една много ясна идея за това как точно говорят политиците по отношение на близостта или отдалечеността от изборите. Нали, ще дам за пример еврофондовете. В началото на своя мандат премиера господин генерал-лейтенант доктор Бойко Борисов се среща с бившия премиер на Испания Хосе Мария Аснар и обещава тогава, нали, след впечатлен от очевидно от успеваемостта на Испания в сферата на еврофондовете, обещава до края на мандата 98% успеваемост, усвояемост на еврофондовете. Това се случва в началото на неговия мандат. Декември 2009, да, той препотвърждава това свое обещание и отново споменава 95-98%. Сега, от тук нататък започва да става нещо много интересно. Ще ви кажа конкретните цифри. Януари 2011 процента, по-скоро декември, извинявайте, сбърках, декември 2010 процента пада на 40%. Нали? Световна икономическа криза е, не бива да сме критични, трябва да сме толерантни и да сме добронамерени и оптимистични. Този оптимизъм се проявява в думите на премиера, който януари 2011 година вече отново вдига летвата на 75%. Нали, всичко това нещо може да бъде проследено на нашия сайт. И август 2011 година, януари 2011, извинете, 75%, август 2011 година, на 5 август, в предаването в сутрешния блок по Нова, той казва отново, че усвояемостта на еврофондовете в края на техния мандат ще бъде отново 95%. Забележете, интересното тук е, че
Първия път сме няколко седмици, една или две седмици след изборите. Втория път сме две или три седмици преди началото на изборната кампания. И процентите тогава са близо 100%. Когато нещата са по-спокойни вече и не сме притеснени, нали, от необходимостта да звучим убедително пред електората, нали, тогава процентите влизат в едни реални граници, много по-реални 40%, а от информация, изнесена в медиите, включително и във вестник сега, научаваме, че процента е някъде около 13-14%, като при това съпоставено за същия период през 2010 година дори има спад с около 20% на усвояемостта на еврофондовете. Така че това е първата част на отговора на вашия въпрос. Втората част на отговора е свързана с така една друга много интересна тенденция. В началото нещата бяха оптимистични. Предвиждаше се реализация на всички обещания в рамките на този мандат, докато постепенно с напредъка на мандата, вече сме горе-долу по средата, нещата вече излизат извън мандат 2009-2013 и вече навлизат в мандат 2014-2019 година. Да. Такъв е примерът с това обещание. Четирилентов път. Само да го видя, че не излиза много ясно, не можах да променя резолюцията. Четирилентов скоростен път, Варна Шабла Констанца, който ще бъде включен за финансиране през 2014 и завършен през 2020 година. Интересно обещание, което предполагам много е зарадвало жителите на Варна и региона. Обаче това, което ние сме си записали като интересна характеристика на това обещание, е, че този период, нали, ще го прочита, този период на финансиране привършва през 2013, а проектът за финансиране на следващия програмен бюджет на ЕС ще е за периода 2014-2020 година. Проектът за този път трябва да е готов преди 2014 година, т.е. в рамките на този мандат. Попитали сме министерството, не сме получили отговор какво става с този проект. Според думите на премиера, пътят трябва да е готов до приключване на целия период 2020. Освен това обаче интересно е дали подобни проекти изобщо могат да попаднат в категорията финансирани по въпросните фондове на ЕС пътища, защото те са извън тази основна, не мога да сета в момента термина, но извън основните пътни артерии на Европейския съюз. Тоест много е вероятно той изобщо да не е квалифициран да кандидатства за подобно финансиране. Извинявам се. Край. Това е втората част на този отговор, че има една тенденция, колкото повече нещата започват да стават реалистично неизпълними и трудни, нали, за контрол и за реализация, толкова повече започваме да ги прехвърляме за следващия мандат и се чуват и заявки, нали, които и вие сте чували нееднократно, за едно управление от 20-30 години, 2-3-4 мандата поред и така нататък. Отговорихме ли по някакъв начин? Аз искам само да добавя нещо, че действително нашия сайт се занимава с неща, които са се случили от началото на мандата на това правителство. Няма нито практическа, т.е. нито техническа пречка, нито някаква практическа и политическа вътре да се включват неща, които да речем с обещания от предишното правителство и не са изпълнени. Нас така ни обвиниха много в началото на проекта, че ето, нали, защо не го направихте това проект, като Станишев беше на власт и тройната коалиция, ми сега, нали, опитвате се добрия Бойко Борисов да го компрометирате по някакъв начин. Отговор, нали, на този въпрос е, в сайта може да се въвеждат всякакви обещания, включително и от предишни правителства, просто така с чисто историческа и научна стойност, стига да има някое желание да го прави. Сайтът е, как пак искам да повторя, напълно отворен за участие от всякакви хора. Стига да се спазват правилата за участие, може да се пълни информация. Сигурно, не знам, назад сигурно до Стефан Стамболов. Така че... Незаконите на Крум, защо? Да. Така че това е положението с времевия обхват, нали, на обещанията, които се съдържат в него. Да. Борис Митов, Медиапул. Дали имате някакви наблюдения в сектора сигурност, как стои въпрос с обещанията и с статистиките, които се обявяват от министър Цветанов, включително и от главния прокурор Борис Велчев? Защото, доколкото си спомняте, няколко пъти вече обявиха едни срокове за справяне с организираната престъпност, след което се самопризнаха, че се справили с нея, тя вече на коленете. Имате ли някакви наблюдения как се движат там тенденциите и обещанията? Ами, за съжаление, не много, защото първо, защото в медиите информацията, на която попадаме, не, в смисъл, както обясних в началото, тя е по-скоро се отнася до даването на обещанията, не до изпълнението. И второто е, че както виждате, ние срещаме сериозен отпор от Министерството да отговаря на въпроси.
Е, вече ги накарахме да пишат. Преди мълчаха, сега. Да, да, пишат, сега все пак пишат. Сега не знам. Мисля, че на третия път, извинявай, че на третия път ще отговорят на мълчание, писане, отговор. Може би това е градацията на господин Цветанов. А също така искам да кажа, че всяко министерство, понеже аз лично се занимавах с разнасяне на въпросите по деловодствата на министерствата, не за друго, знаете, почтите не са сигурни, може някое запитване да не стигне до министерството. В вътрешното министерство нещата се случват по много такъв начин, не знам как да го нарека, странен. Отивате, занасяте на охраната въпроса, охраната оглежда хубаво бланката, решава дали този въпрос да се придвижи по-нататък и нали тя го предава вече за деловодството. Случайни граждани нямат достъп до деловодството, защото все пак е свързано с националната сигурност. Но все пак този път нали, отговориха, предния път дори не ни удостоиха с отговор. Аз лично се надявам, нали, това да не е въпрос, който ни е интересен само на нас, нали, на нашия скромен проект, ми така и медиите, и други граждани, и НПО-та, така да се интересуват нали, от информацията, която идва от МВР, пък може би ще очовечат някой ден нещата. Още по-конкретно на въпроса. За съжаление, главно нещата в сферата на борбата с организираната престъпност са със статус без движение. Например, ще продължим, господин Цветанов казва, ще продължим още по-конфронтационно да се борим с организираната престъпност и корупцията. Има и други операции, които са подготвени предстои да бъдат проведени през следващите дни. Нали? Това е обещание, което е дадено, ако ви интересува, ще ви кажа конкретната дата. Само секунда. На 29 април 2011 година. От тогава насам не съм чул за повече от може би 2 или 3 такива по-популярни как се казва, акции, реализации на МВР. България вече е водеща при разследвания с международно участие. Цветанов, нещата ще се подобряват в борбата с организираната престъпност и корупцията. Колегите имат още няколко операции, които се подготвят в течение на... които ще се подготвят в техните каси и съм убеден, че скоро, цитат, ще имаме реализации, които ще гарантират сигурността на всички страни по света. Това е малко по-старо нали, обещание, но е дадено така ли иначе от господин Цветанов. Задали сме въпроси за по-новите, първите три, които прочетох. Не сме получили отговор, защото не могат да бъдат квалифицирани като питане по смисъла на ЗДОИ или като сигнал по смисъла на АПК. И затова нали, нашите въпроси са оставени без движение. Надявам се, че вие нали, с авторитета нали, на медията зад гърба ви може да получите малко по-конкретен отговор, особено когато той влезе в функцията си по-активно нали, на водач на предизборната кампания на ГЕРБ. Други въпроси има ли? Дарик Радио, Дема Новост казвам. Може ли само да уточним процентите при премиера Бойко Борисов при обещанията, защото нещо ги поуплетохме. Просто да повторим от 184 обещания, колко са изпълнени, колко не изпълнени като процент. От 184 обещания, не изпълнени 30, без движение 71, изпълнени 13. В проценти за господин Борисов 59% неизпълнени, като в тази категория влизат неизпълнени, без движение или блокирани по една или друга причина и 25% изпълнени, като в тази категория влизат изпълнени и частично изпълнени. Ако искате да видите конкретен списък нали, поименен, може да проверите на сайта през търсачката, статус и нали, излизат резултатите. Сега искам пак да повторя, че ние не сме истина от последна инстанция, т.е. това са нещата, които ние сме попаднали, намерили по някакъв начин в медиите или по някакъв начин сме научили чрез отговорите на тия въпроси, които имаме. Ние се надяваме все пак повече хора да участват в нашия сайт, тази информация да се прецизира. По-скоро аз смятам тези цифри за индикатор на състоянието на комуникацията на отделните министри и министерствата, отколкото за фактическото състояние на нещата, защото ние наистина не нямаме това самочувствие, че знаем абсолютно всичко за премиера и за неговите министри. Добре, други въпроси има ли? Начо Халачев, агенция Мастерс. Имам един такъв въпрос. Тъй като станава дума, че това, което проследявате е израз на лицемерието на политиците. Имате ли желание, имате ли наблюдение върху това, как те използват хиперболите. Примерно излиза военният министър и казва, трудът на лиците е много тежък, затова искаме
заплатите на военните да бъдат увеличени, те да бъдат пенсионирани по-рано. Да, във военното министерство лиците са малък процент, голямия процент са чиновниците, както и в Министерство на вътрешните работи, които без основания получават високите заплати и се пенсионират рано. Ако нямате такива наблюдения, имате ли поне нагласа да отворите някаква такава рубрика ли, страница ли във вашия сайт? Мерси. И ако обичате да се представите, мерси. Аз се казвам Константин Павлов, това е Асен Генов. Ние сме от фондация 14 януари и поддържаме този проект. Политика.net, инициатива за намаляване на политическото лицемерие. Сега една от основните цели на нашия сайт беше точно това, със съществуването на нашия проект, ние да подтикнем политиците към малко по-прецизно говорене в публичното пространство. Тоест, има една девалвация на думите. Политикът, когато изрича нещо, така говори на едро и предполага, че никой не взима думите му на сериозно. Медиите, които го слушат, също така го слушат какво той казва, въпреки че го цитират, също изглежда не смятат, че това, което казва, е сериозно. И най-накрая читателите, нали, хората, които гласуват, също четейки нещата, които се казват, така се подхилват малко, нали, като четат такива неща и също не приемат нещата на сериозно. Целта на нашия проект беше точно това, от тези изявления, тези обещания да се превърнат в реални факти, т.е. ние да извадиме истинската информация от това, което се казва, така че да можем да сравним факта, т.е. факта на обещанието с факта на неговото изпълнение. По принцип, целият наш проект е насочен точно срещу това, такива, нали, такова говорене на едро, да, ако може, нали, да намалее, за да може в крайна сметка демокрацията да свърши една от... т.е. да се здобие с една от основните си функции. Това е функцията на избирателя, който прави информиран избор, когато взима решение за кого да гласува. Така че, но въпросът ви е интересен. Някаква форма, нали, на нещо свързано с езика, на който говорят политиците, може да измислиме, защото ние също така смятаме, че политиката не е нещо безкрайно сериозно, т.е. въпреки че трябва да взимаме на сериозно нещата, които се изпълняват и се обещават, има и място за доста хумор и художествено творчество, така че ще помислиме как можеш една такава идея да вплетеме в нашия проект, без да става по-малко сериозен. Други въпроси има ли? Да, заповядайте. Виолета Шикова, Хоризонт. Едно уточнение. Разгледах сайта ви. Имате министри, които сте въвели в сайта с обещания, които не са изпълнени, но това, което ни предоставяте като информация, въпросите, които сте задали, не са свързани с тези обещания. Всъщност е нещо по-различно. Тоест, вие изпращали ли сте въпроси, свързани с тези обещания, които не са изпълнени? Мога специално за финансовото министерство. Да. Напълно ми е ясно за какво става дума. Асен ще отговори. Благодаря и аз за въпроса. Ако правилно разбирам, отговор на този въпрос се крие в факта, че това е втората кампания. Нали, поправете ме, ако греша, третата, да. Третата, условно казано, кампания за получаване на отговори. Като специално в тази фаза сегашната, ние сме включили обещанията, които са дадени след януари 2011 до 27 юли 2011 година. Вероятно е това обещание, което сте видяла вие, нали, на сайта, дадено от финансовия министър или засягащо неговото ведомство, вероятно е било преди този период времеви. Импровизирам, но мисля, че нещо такова се е случило. А също така и възможен и варианта по-лошия. Ние също сме хора, ние не сме безгрешни. Вероятно, съществува вероятност и да сме пропуснали, да не сме го видяли просто този въпрос. Ако е съществен и ако е в този сегашния период от време, който отчитаме в момента. Още въпроси има ли? Има още малко, няколко минути. Ако нямате въпроси, аз само да оформя
да парафразира малко думите на комитета, със сигурност тези проценти, които, нали, съобщихме, които говорихме, числа, нали, абсолютни стойности, съотношения, толкова изпълнени, толкова неизпълнени, със сигурност все пак трябва да бъде отчетено това, че идеята на този проект не е да даде... няма оценъчен характер в този смисъл и със сигурност дори в момента, в който, нали, ние тук говорим, днеска е четвъртък, има Министерски съвет, вероятно ще... и сряда, да, точно така, сряда, вероятно е било взето някакво решение, което може би ще промени статуса на някои от обещанията. Тоест, тези стойности, те не са абсолютни, не са, нали, написани на камък, издялани и са, динамично се променят. И това за нас е положителното, че при втората така кампания в края на миналата година, новогодишната, коледната, и както ние условно нарекохме помежду си ни кошница с новогодишни коледни обещания на министрите, ние получихме едно-две, бих казал, така в рамките на приличния гняв обаждания по телефона от Културното министерство и от още едно, ако не ме лъжи паметта, регионалното, да ни кажат, нали, че на нашия сайт ги има тези неща, нали, ние сме ги изпълнили, проверете, моля ви. Обясних също, нали, че ние сме хора, не можем да обнани, не сме свръхчовеци, вероятно сме пропуснали информация, моля ви, изпратете ни, добре, разбира се, и ни изпратиха, нали, писмен мотивиран отговор, с което променихме статуса на конкретните две обещания, които министър Рашидов беше дал преди нова година, 2010 година. Така че и сега също, включително и вие, ако видите неща, които не съответстват на истината, ако видим в вашите медии, вестници, телевизии, радио, нали, репортаж, че тези данни вече са пропнали с друг статус, нали, това обещание, ние веднага ще актуализираме. Всъщност това е начинът, по който работи нашия проект. Информация от ваша страна, ние моментално я отчитаме тук. И това е и в заключение, нали, това, което комитета каза по отношение на подкрепата, която от тук нататък спечелихме. Нашата идея и амбиция е да положим усилия през тези 9-10 месеца да утвърдим проекта като една самостоятелна социална медия. Тоест нещо като една местна българска политическа Уикипедия, при която хората да формират информацията и именно принципа краудсорсинг, нали, максимален брой хора, участващи в формирането на данните на този сайт, да гарантира един относително висок процент на достоверност и прецизност на информацията. Благодаря ви. Ако няма повече въпроси, да, и времето ни изтече, приключваме и ние сме на разположение, нали, да ви отговаряме насаме вече. Аз ще ви бъда благодарен, ако си запишете в този лист, там присъствен лист или както и да се казва, ако си запишете координатите, за да не се налага после да разпращаме стотици имейли, нали, да си блокираме пощенските кутии 2-3 дена преди конкретно събитие. Благодаря и аз.